Здравейте отново от нас, Cars BG 11. Искам да ви представя една наистина много добра оферта. Това е K5, който автомобил е заменен от наш доволен клиент, който по-малко от една година го карал, но реши да го замени с по-високия клас K8. Автомобилът е напълно обслужен, масла на двигател, на автоматична скоростна кутия, подменени са му дискове спирачни и накладки, има гражданска преглед и е готова напълно за следващия клиент. Колата е с кожен салон, L пакет. Интересното е, че има карбонови детайли добавени. Те придават друг вид на интериора. Пак да повторя, колата е напълно обслужена, регистрирана и готова за следващия клиент веднага да я подкара с напълно обслужен двигател, скоростна кутия, подменени спирачни дискови накладки. Гражданска преглед и само сега правиме за вас пак специална оферта. От 19 900 евро става на 18 900 само сега. Автомобилът е 21 година, той е с 2000 кубика на газ течна фаза, напълно обслужен е двигателя, масла филтри, скоростната кутия автоматичната и газовите филтри. Всичко това е абсолютно обслужено и готово за следващия клиент само да шофира.